Министърът на земеделието и храните ще поиска по-големи данъчни облекчения за земеделските производители. Той се срещна с зеленчукопроизводители в пазарчишкото село Мало Конаре. Според Кирилвата, в системата за субсидиране не е достатъчно ефективна. Министърът смята, че именно кооперативите ще помогнат да се намалят разходите на българските производители и те да станат по-конкурентни на пазара. Аз лично съм за сериозни данъчни насърчения на земеделските производители да излязат на светло. Защото просто да се раздават субсидии, без някой да има ангажимент, в край на краища ние всички сме държавата. Всеки един български гражданин е държавата. Нека още веднъж ясно да кажем. Големият ни проблем е, че ние не обичаме да се сдружаваме и да се кооперираме, за да си намалим разходите и да станем по-конкурентни. И в същото време се състезаваме на пазара, конкурираме се само с кооперативи.